На 2 септември 1941 година в Родопите гръмват първите партизански пушки. Създава се Баташката, а след това и Кричимската чета, които се обединяват в отряд Антон Иванов. През лятото на 43-та отрядът нараства на 100 души. Извършва нападения над предприятия и железопътни гари, използвани и от германски войски в България, както и убийства на дейци и поддръжници на властта. Изгаря държавния гатер Кьошка и нанася щети за 4 милиона и 500 хиляди лева. Води тежко сражение с войска и полиция край село Фердинандово. Провежда акции в околностите на Пещера, горските стопанства Чукура и Куртлуджа, води бой при местността Белия кантон и други. През есента на 43-та отрядът нараства до около 200 души. При акции се разделя на 3 чети – Петър Ченгелов, Георги Жечев и Стефан Бошков. Атакува горски пунктове и стопанства. На 6 октомври провежда едновременна акция срещу 7 обекта. Овладява гара Кричим и гара Дорково. Към средата на ноември основната част от отряда от 153 партизани се установява под връх Баташки Снежник и организира лагер Техеран, най-големия партизански лагер в България, състоящ се от дълъг плац, 6 землянки, баня и пералня. На 2 февруари 44-та поради опасност от разкриване отрядът напуска лагера и в снежни преспи до 2 метра и в студ до минус 30 градуса. В подножието на връх Калачбурун построява лагера Ровно, състоящ се от 4 землянки. Положението става тежко, гладът и студът заплашват живота на партизаните. На 21 февруари 37 бойци се промъкват през блокадата до Батак, за да вземат храна от ятаци, но са разкрити, завързва се бой с превъзхождащ по сила противник. По петите на отряда в снежните Родопи тръгва 18-хилядна армия. Повече от 2 седмици непрекъснато преследвани, партизаните водят непосилни боеве и изминават повече от 150 км без храна и с оскъдни боеприпаси. На 3 март отрядът е разгромен в местността Сухото дере край река Въча. Загиват 122 партизани и партизанки. Фашистките палачи пируват кървава победа, раздават се царски ордени, заплащат се по 50 000 лева на всяка партизанска глава. Седмици наред не стихват варварските изстъпления над населението. Дълго димят опожарените къщи в Батак, Брацигово, Перущица. По площадите на селата се разнасят набучени на пръти партизански глави. Но старите партизански пътеки отново оживяват. От останалите живи антонивановци се сформира отряд Кочо-Честименски, прераснал в бригада Георги Димитров, която на 9 септември победоносно влиза в Пловдив.